Здравейте на всички потребители на YouTube и на VBOX, аз съм Африкейт и днес продължаваме с нашите епизоди на Minecraft Survival. Това е 17 епизода. Глупа е, мистер се уж говоря. Да, за 5 път го снимам вече, защото се забива тъпя Minecraft. И сега идвам. И така... Тедем, да продължим. Значи... Това с джунговите дървета може да го направим някъде... Оф, трябва да спа. Айде, тук те набързо ще спа. Айде, бе! О, някой пикае зверски се уча. Много тиче. И аз съм нуб. О, де да знам. А, така. Е, така. Трябва да сложа там вода. Fuck your mother, bitch. Винаги трябва да имам една кофа... Мен. А, тук има вода. Води. Води. Тъй, сега ще го правя. Така ли да взема пак вода? Сега ще направим така, както мистер Силчо беше казал. Къде бе? Окей. P-A-R-T-Y.
Така ще сложим за да сложим джунговото дърво. Ай, чао! Да, мистер Случи тръгва. Той ще продължи да качва епизоди. Така. Така ще наслагаме на джунковото дърво малко така. Окей. Ето така. О, Иване, здравей! Пешо! Пешо! Пеши! Какво правиш? Така. Там сега ще растат по-бързо. Мисля, че до вода растат бързо. Не съм сигурен. Бе, както и да е. Опа! Аз мислих да направя по-различен начин. Мислех да ги наредите и в колона и така ги сложа отдолу, ама се отках. Еха, колко еран. О, чакай бе, аз още имам да пека. Чакайте, е така. Сега да го пека. Добре, това беше от мен за сега и до следващия път.